Mafia! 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 Grazie! Ако не викаме всички и говорите с нас, може ли да отговорите на всички хора, които са? На всички няма да може, но няколко въпроса. Да не се качваме горе. Слушам, добре. Никой няма се качва горе. Така, как дойдохте на вас? Как дойдохте на вас? Мен ме интересува, предполагам, че повече хора ги интересува, защо се назначават министри и заместници, за които вие нямате никакво понятие. Кои си, откъде? На които дори не им знаете CV-то. Момент. Да. Защо се назначават хора, които вие не знаете за какво става въпрос, откъде идват и кои са те? И хора с семейни обвързки помежду си. Имаме ли някакво достоинство? Трябва ли да следваме руснаците, които им ни дават пример? Трябва ли да следваме гърци? Трябва ли да следваме французи? Трябва ли да бъдем нация, която да се интегрира в Европа? Или трябва да бъдем супори? Или трябва да се назначават пенски, разни бандити и разни хора били в затвора? Извинявайте, момент. Ако може, кажете да се. Кое е управлението в период на остра политическа конфронтация? Кой е създал тази конфронтация? Чакайте, моля ви. Това е друг въпрос. Това е исторически въпрос. А, не е исторически. Момент, не се върваме. Не е политически. Мога да ви отговоря. Но не мога да ви надвикам на политически. Сега, когато поех управлението, имах приоритети, обявени в парламента. На втория ден започнаха протести. Срещу какво? Защо Певски с достъп до строго секретно преди да бъде гласуван? Защото един месец се разиграва картата Цветанов като маймуни, т.е. смятате, че българския народ не е достатъчно интелигентен да види, че това е прак в очите да се завърти месец-два, докато се договорят, не вие, но вие дори не знаете кой ви слагат, докато се завъртат нещата. Но българския народ вече еволюира. Тези всички хора са компютърни специалисти, тези хора са инженери, те са интелигентни хора. В Париж протестират, Берлин, във всички градове. Тоест българския народ вече еволюира. Не е този народ, който смятаха турците, че ние сме. Добре, нека да кажа за това. Да, извинявам се. За втория ден започнаха тези. Да, направихме няколко грешки кадрови, които веднага отстранихме. Можете ли да кажете кои са грешки? Не, грешки! Момент! Не е така! Грешка оставка не е. Защо? Защото човешко е... Момент! Да не викам! Човешко е да се бърка. Един път, два пъти, три пъти. Да се бърка всеки ден. И да не се поема отговорност. Оставка! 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 Мафия! Мафия! Оставка! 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 Отговорност! Ще поеме отговорност. Отговорност трябва да се поеме. Отговорност някой трябва да поеме. Само грешки правят и никой не поема отговорност. Не да разминам отговорност. Чакай! Колко пори се! Чакай, грешка не е всичко. Смятам, че никой не е застрахован от грешки. Аз съм работил дълго време в централната администрация на различни позиции и за съжаление го казвам, всички правителства са правили ОСТАВКА! ОСТАВКА! ОСТАВКА!